на 514 милиона километра от Земята, една космическа сонда ще опита да направи невъзможното. Розета ще се приближи до една комета и ще изпрати спускаем апарат на повърхността й. Опитваме нещо, което не е правено при космически полет. Това ще бъде една от най-трудните мисии, в които съм участвала. Кометата лети с 65 000 км в час. Всяка секунда от повърхността й изригват тонове лед, газове и прах. Кацането върху това чудовище е колосална задача. Трябва да анализираме повърхността, за да добием представа от какво е направена кометата. При успех, тази мисия би могла да даде отговор на един от най-големите въпроси. Как е започнал животът на Земята? Разгадавайки кометите, ние можем да се надяваме да разгадаем произхода на живата материя. Розета. Кацане върху комета.